уважаемо мажури, програмата продължава с номер 32, Народно читалище Родина, 1860 година, град Стара Загора. Художествен ръководител Даниела Гилгерова. Детско-юношески народен хор Жарава. Ще чуем квинтет Жарава, те ще изпълнят Шопска китка и Кузум Еленке. Иван Вазов, село Първомайци, понеже бърза да си тръгне. И после продължаваме с чудните изпълнения на Мирела. И така ще чуем Мирела Дилгерова на 10 години. Тя ще ни изпълни Данива мама и Седенки са на развала. Музиката
продължаваме с изпълнението на Рая Ватралева на 12 години при Народен хор Жарава. Тя ще изпълни Бекир Любе Бекиро и Шинка на вода Торнала. Да се готви Снежи Добрева. А сега ще чуем Снежина Добрева на 12 години. Тя ще изпълни... Bye.
Добрева. А сега...
техническа пауза 5 минути. Thank you.
Продължаваме с Даниел Христов на 9 години. Той ще изпълни Лисни за Горо с Пушиса и Юначе Лудо и Младо. Да се готви Сияна Емилова.
Продължаваме с Яна Емилова на 9 години. Тя ще изпълни «Пей ми, пей ми, Петкано» и Димо из Хасково вървеше. Да се готви Теодора Евтимова. Thank you.
чудесните изпълнения продължават с Теодора Ефтимова на 10 години, която ще изпее Лалели си, Зюмбюли си и Мила ми е, мамо, драчка ми е. You.